Здравейте! Решихме да стартираме нов канал с нашите деца. Идеята на канала всъщност е да показваме нашето ежедневие, какво ни се случва през деня и по този начин да го запазим за в бъдеще, както и да го споделим с нашите приятели и роднини. Нилян каза, че му допада тази идея. Този път ще се включи и той, заради децата. Нещо трябва да кажа? Да, кажи нещо. Ще е много интересно според мен да споделим с вас наши важни моменти, наши моменти от всеки ден, които са моменти, които ние ще запомним за винаги. Приятно гледане! Трети път започвам едно и също видео, защото Илян всеки път почва да говори на английски, аз искам да е на български. Нов канал на английски. Скоро. Моята любима част в кухнята, моя шейкър и моята прахосмокачка. Някой се забравя да се събират трохите след сандвичи. Това е тук и тук. Моите любими, на жена ми, тя си мисли за голям готвачка. Това е готвач вкъщи. Това изобщо не е вярно, първото, което е. Второто искам да кажа в своя защита, че децата правят трохите, не аз, да не си помислите, че съм аз. А майка ми не ги изчиства. Никога. За нищо на света. Точно. Ринем се в трохи като малки прасенца. Истината е, че Илян има сериозен проблем с чистотата и да си признаеме честно, той има сериозен проблем, постоянно че иска да е организирано, чисто и направо е мания. Аз съм фрик. Погледнете какво направи жена ми. Сложил е един лед върху другия. Нали знаете какво означаваше? Не може да се отвори. Имаме лед отгоре и отдолу. Просто страха от вече съм ме предупредил поне 5 пъти. Ама искам да ти кажа, че по този начин вадиш и двата леда и е само с едно движение, така че е много функционално. Много направо. Това вече тук излизат, падат. Децата идват тук, почват. Децата ги няма и са на училище да ги наложиш хората. Какви деца? Бяха на ваканция доскоро. Това не може да се отвори. Мерси, Шери, мерси. Кажи сега какво правиш? Правиме шейк, който е Herbalife, който е много вкусен, тъй като сме след обяд, а не за закуска. В принцип го правя за закуска, но днес станаха малко по-късно. Го правим за обяд, преди да отида на тренировка. Вкус капучино. Поне жена ми тя иска да има слоши, да може да правим тези слоши, са много вкусни. Вземем две големи лъжици. Оп, една. Това поеде, защото сме поеде в това семейство. Говори в единствено число. Според мен вече е готово. И видеооператор ли си или готвач? Видеооператор. Не се обращаш. Това са вече мои. Ето, виждате ли какви са отношенията у дома? Жената да си мълчи. Happy wife, happy life. Мисля, ще го разбирате. Хората ще ги разберат как се държиш с мен ти. То много добре. Даже това не заслужава. Именно. Това не е чак толкова слоши. Искаш ли по-слоши да е? Ще сложа още лед и ще го направя. Не, добре. Защото това повече като кафе. Добре, прилича на веднъж изядено и върнато. Екстра. Окей, поне съм по-голям, ще взема по-голямата чаша. Добре. На здраве! Не. Ето го Илян. Той си гледа новия хайлайт. Това беше победа. В последната секунда. Ето тук. Илян с тройка, както се казва, специалист на тройките. Не тези, които си помислихте. На тези. Кой мач е това? Срещу Дижон. Там дето се прави хубава горчица. Много летива. Кажи сега, разкажи за твоя любим играч от Дижон, как се блъскате с него. Този матч беше малко по-специално. Трябваше да се подготвим да раздаваме малко лакъчета и ударчета наляво и надясно.
Бяхме се подготвили цяла седмица за този матч. И накрая се оказа, че победихме. Победиха с тройка накрая. От моя приятел Мустик. Джо Русел. Джо Русел, който Мустик означава комарче. И така. Някой път трябва да дойдете вие да погледате малко на матч. Иляна продължава да е все така съсредоточена да си яде ръцете. Плюс това сега за първи път седи в тази седалка, която има бамбусит. Купихме и от Америка. Да, Брузър седи и той до нея. Не е известно защо Брузър я е приближил на такова близко разстояние. Той като цяло, както казах, мрази децата, така че много не ги приближава, но явно преценява, че тя е безопасна. Ето я, тя е много щастлива днес. Плюс това знае, че вече е на 5 месеца и след 2 седмици и се очертава да яде пюрета. Въпреки, че тя не е от най-яшните бебета като цяло, даже не реве никога, защото е гладна. Като цяло по принцип не реве, само писка от време на време. Сега много си харесва това пингвинче. И се вълнува изключително много от това, че ще яде пюрета, най-накрая нещо различно, вече и писна да лежи, писна и да яде само мляко. Така че за нея е изключително голяма промяна. Да се надяваме, че ще продължи по същия начин да слуша и да спи. Сега в момента малко и се спи, така че ще ви кажем чао и ще ходим да я сложим да спи. Кажи чао, мамо! Кажи чао! Чао! Добре дошли в Шоле. Малко вали дъжд от време на време, но поне няма мъгла всеки ден. Тук съм в един много голям град, както виждате. Много стъргачи отсекат. Истината е, че сега пътуваме с моята кола. Илян е в траур, защото неговата кола се развали. И сега я взеха с влекач и я занесеха в сервис. Как можахме да пропуснем и да ви покажем това? Това траурно шествие. Да. Сега не стигаше да не кара моята кола, а пък возя няколко куфара в колата. Ето го маничкия куфар и той се вози. Това е куфарче. Иляна, кажи здравей. Това е ръчен багаж. Сакяма. И сега отиваме да оставим Илян на тренировка, след което аз ще отида да взема децата, тъй като вече е близо 4 часа. Във Франция сме изключително много кръгови движения, които изнервят шофьорите. Ето още едно се задава. Тук на всеки завой има кръгче. Рон-план. Днес Илян има тренировка само една, за негово щастие. Понякога тренират дворазово. Какво ще правите днес в залата? Първо ще дигаме щанги, то аз ще дигам щанги. Ще слушам Тупак. За мотивация. След това ще тренираме около час и половина. Ще видим моя приятел Алекси Кинето, масажист. Той всичко прави, дори и снима. И след това ще прибираме вкъщи да видим малките вампирчета за един час, час и половина, преди да си лягат. Днеска трябва и да се къпат, защото те се къпат един път в месеца. Днес е ден за къпат. Днеска е последния ден на месеца и те трябва да се къпат. Добре, че февруари е по-кратък, иначе ужас, какво щяхме да правим. И така, след това може би ще гледаме филм тази вечер. Ако имат късмет, има и пуканки. О, да. Има един пакет пуканки. Ти изяда ли ги другите? Нали ги ядахме заедно. О, да забравих. Значи ще видим пуканки. Филм за нас, те ще легнат. Пуканки за нас. Значи всъщност за тях ще е само къпането. Къпането и спадето. Ние ще ядем филм, а и ще ядем пуканки. Добре, пристигаме. Както виждате, разстоянието между къщи и залата е огромно. Толкова колкото за едно малко влогче. Ето сега ще ви покажем залата. Не, дай моля.
Това е мястото, където правят вечерите след матч. Чакай, ще обърна, да не даме да удариш някой стълб. Ето Илиан отива на тренировка, вече го оставих. И сега ще ходя да взема децата. Две от тях, тъй като Илиана е с мен. Здравейте, приятели! Току-що взех децата от училище и сега отиваме към къщи. За съжаление времето е лошо, така че няма да може да отидем в парка. Но ще се забавляваме вкъщи по някакъв начин. Алекс днес е много развълнуван, тъй като имаше в училище карнавал по време на ядене. Или по-скоро бяха облечени в костюми. Алекс, ти като какво беше облечен? Iron Man. Iron Man! Аз искам! Вики иска и тя. Ти утре, Вики. Утре. Пристигнахме пред вкъщи. Паркирали сме. Това е причината Виктория да е седнала тук. Иначе естествено ни позволяваме. Но понеже се разтърди няколко пъти, че брат си я закрива и тя не се вижда във видеото, я сложих да седне тук. Ето го и Алекс. Алекс, разкажи днес как мина в училище? Много добре. Много добре. И какво правихте? Какво правихте в училище? Играх на судоку. Ага. И после? На обяд какво правихте? И ядахме с костюмите. Вики, те са мои! Нищо, оставя. Ти нали шерваш, защото си добър бих брат? Има солен, аз има нов тоти. Те са мои. Добре, тя само ги взела за малко назаем. Кажи сега за костюмите в училище. Ти като какво беше маскиран? Iron Man. И харесаха ли те като Iron Man? Да. Другите като какво бяха маскирани? Не знам. Как не знаеш? Не ги ли видя мамо? Не съм ги видяла. Алекс вчера забрави да ни каже, че трябва да е с костюм облечен днес и съответно Илиан тичаше на пожар да му занесе костюма. Но все пак успяхме за обяд той да е облечен с костюма. Сега е недоволен, защото сестра му е взела очилата, както виждате, но тя му ги върна. Има солен. Има солей, което на френски означава, че има слънце. Има солен. Тя все още миксира езиците. Ето, закриваме очите, няма солей. Сега добре ли е? Добре, ние се качваме горе в къщи. Чао от нас и до скоро! Чао, чао! Това е... Имам! My brother did my makeup challenge. Имам! Добре, тя има на устата, не дей да и слагаш. Но Вики, това са бъде собствено хубаво. Не, аз имам. Тя не иска, тя си е сложила на устата. Не, това мой. По принцип, двамата най-много се карат за това, кое чие, кое на кой е. И аз е Супермен. Бебето е Супермен според нея, защото лежи в ето тази поза. Ето Супермен си ядоса. Оп! Ето го. Това е... Аз се видях сега как се обърни. Маби! Връзката между Алекс и бебето е изключително силна и той е изключително привързан към нея. От няколко седмици бебето вече спи в неговата стая. Той е много щастлив от този факт. И много се радва, като изключително отговорен към нея. Даже преди няколко дни тя сутринта се беше събудила, защото се обърнала и не може да се обърне наобратно. И аз докато стигна до стаята, той беше станал да я оправи. Беше много мило. Илиана много обича брат си, изключително много му се радва, когато й обръща внимание. А той много обича да я гали, да я гушка и така нататък, както и сами виждате. Виктория, разбира се, също обича брат си и сестра си, но тя е по-фокусирана върху разкрасителните процедури. Виктория? Виктория? Къде са ти другите гримове, мамо? Пак? Да, мамо, къде са? Там къде е пак? Ужас, мамо, ужас. Нямам. При нея всичко, тя е
има две фази на настроението. Или е супер щастлива и супер радостна, или писка леко истерично, защото нещо не е както тя иска. Така че при нея общо взето няма средно положение. Мамо, ти знаеш, че по принцип има различни четки за различните видове гримове. Не се слага с една четка навсякъде. Колко има? Аз така си слагам контуринг на носа, да. Да си направи мамо носа по-малък. И ти ли така правиш, мамо? Да. Да, чудесно. И аз много хубава. Много си хубава, да, мамо. Аз не давам тук. Ау. Ага. Квамоти. Да. Малко си ги пощупила, ми се струват тези гримове. Нищо, мамо, ще ги оправим. Кажи сега чао на нашите приятели. Чао, чао.